Креатина. Има ли странични ефекти? Никакъв ефект не намерих от него. Дори ходихме и правихме изследвания и нямаше не само ефект аз да го усета. Аз лично не усетих някаква полза от него. Изследванията също ми показаха, че имам полза. Ползвал ли си екдистерон? Ако да, какво ти е мнението за него? Това човек е въпрос, на който може да се направи видео от около един час. Даже подкаст може да си направим по тази тема. Добре дошли в новото информативно видео на Стронг & Шредед. С вас е Ян. Здравейте от мен, готини хора. Борката е. Не сте ни виждали двамата заедно в този канал, може би от адски много време. От години. От години, от зората. От зората на правенето на клипове. Буквално от години. Днес сме решили, хора, да отговаряме на ваши въпроси, които ни бяха зададени в социалната мрежа TikTok. Там качваме също съдържание, както разбира се във всички социални мрежи. Решихме да вземем от там въпросите, просто защото в YouTube, честно да си кажа, не ми харесаха въпросите, които ни зададохте. Така че... Не са били такива, на които не може да отговорим. Не. Нямаше. По-скоро бяха малко странни въпросите от последните видеа, така че сме избрали TikTok. Точно така. TikTok, между другото, са изключително активни. Там може да ни последвате. Strong & Shredded пак се казва канала. Като съответно там качваме и много и кратки видеа, и отговаряме на въпроси и така. И преди да започнем, само да си направим бърза реклама, първата реклама за това видео, а именно Genesis. Отидете на тяхния сайт, вижте какво предлагат. Имат много яка мъжка и женска колекция. Използвайте кода STRONG10, когато правите вашата поръчка. Започвай с първия въпрос. Да, къде се гори повече калории? На колелото или бягане? Да ти го дам на тебе или т.е. Ама като седиш на колелото без да въртиш или като въртиш? Ими сега не е уточнено. По принцип... На колелото или бягане? Добре, давай ти. Реално простият отговор е 100% на бягане. Но сложният отговор е, че ние не знаем... Сега, ако сравним човек, който кара колело супер високо интензивно, прямо човек, който бяга с 8 км в час, със сигурност този на колелото ще хаби повече енергия. Но като цяло, там където въвличате повече мускулни моторни единици, това е в тичането, и се движите в пространството съответно, т.е. усилието, което прилагате е доста по-голямо, отколкото ако просто седите и се возите, е най-нормално да гори доста повече калории. Добре. На това мнение ли си? Ами мисля по принцип, че има, нали, някои колела, на които ако им увеличиш самото съпротивление и прилагаш много голяма сила, тогава ще изгориш много повече калории, отколкото ако бягаш. Но тук трябва да видим и, нали, с какъв интензитет бягаш. Дали бягаш спринтове, крос, така, колко бързо въртиш колелото. По-скоро правете това, което ви харесва от гледна точка на кардио, за да може да го правите за по-продължителен период от време. Това е най-важното. Дали ще изгорите с 20, 30 или 50 калории повече за един час, това няма да направи разлика в дългосрочен план. Абсолютно съм съгласен. Креатина. Има ли странични ефекти? Аз, честно казано, не съм чел такива изследвания, които да доказват това нещо. По-скоро съм чувал митове и мнения от тази тема. Мисля, че това главно се дължи на някакъв плацебо ефект. Хората някак си като пият креатин, от самото наименование може би се плашат. Но креатина е нещо, което има в храната. В 1 кг говеждо месо има 5 грама креатин. Така че именно затова идва на помощ добавката креатин. Просто защото няма човек, който да може всеки ден да яде по 1 кг креатин, освен някой бодибилдер, който се занимава професионално с това нещо. Много е трудно да си набавиш креатина от храна. Много е трудно. Много дори е трудно, бих казал, че е невъзможно. Да. И аз като странични ефекти съм чувал само единствено митове от рода на задържам вода и оплешвявам. Това са най-честите митове, които съм чувал. Така. Брат ми, да те попитам нещо отскоро, около 2 месеца по време на тренировка ми прилушава и ми пада кръвното. Надявам се да ми дадеш отговор. Аз мога да отговоря на този въпрос, ако искаш, защото много пъти, особено сега, когато тренирам много интензивно бокс и след това правя силова тренировка след бокса, ако не се наям както трябва преди тренировката, със сигурност ми пада кръвното и със сигурност не се чувствам енергичен по време на тренировка. Така че много е важно да се наядем добре преди тренировката и това да стане, да кажем, 2-3-4 часа преди нея. И може, ако ти пада кръвното и се чувстваш неенергичен, пробвай, нали, направи си основното хранене, изчакай 3 часа и 1 час преди тренировката или половин час изяш банан и някаква ябълка.
Това е много добър съвет. Научно доказано е, че когато ядем фруктоза преди тренировка, това нещо ни дава енергия, освобождава енергия по време на цялата тренировка. Абсолютно е така. И все пак, ако всичко това, което ти каза Ян, не успеш да го направиш или не сработи за теб, винаги си носи нещо за хапване по време на тренировката, когато дойде този момент. Две бързи захарчета, буквално от кафе, ще ти свършат работа и за около 5 минути ще ти мине това прилушаване. Сега може да си носиш и шоколад, може да пиеш протеин, може хиляди неща да направиш, но реално това е най-бързия вариант. Ползвал ли си екдистерон? Ако да, какво ти е мнението за него? Така. Екдистерон май беше. Екдистерон е. Правилно го е написал. Ага, добре. Мисля, че екдистерон се казва. Екдистерон. Често казвам. Така. От факта, дори имаме видео в канала, някъде надолу потърси в търсачката. А ползвал съм екдистерон, никакъв ефект не намерих от него. Дори ходихме и правихме изследвания и нямаше не само ефект аз да го усета чисто на... Как го кажа като... Страничен ефект. Не, положителен. Не, точно така да го кажа. Полза. Да, не можех, аз лично не усетих някаква полза от него. Изследванията също ми показаха, че имам полза. Как се приема креатина? С вода или с шейк? Колко милиграма доза? Няма никакво значение с какво се приема креатина. Може да го приемате сутрин, обед или вечер, преди, след тренировка, никакво значение, тъй като креатина се натрупва с времето. Това ще рече, че ако започнем да пием креатин, да кажем по 5 грама на ден, ще усетим неговото действие чак на 10-ият ден. А 5 грама на ден е напълно достатъчно да приемате. От вас си зависи, ако искате да направите такава зареждаща доза, в началото започвате да пиете по 10-15 милиграма на ден и след това просто за да поддържате креатина в кръвта, просто продължавате по 5 грама всеки ден. Просто сами си определете кое е за вас и кое не. Аз лично как правя, просто още от самото начало си започвам по 5 грама и така си продължавам до края без да имам зареждаща фаза. Няма изследване, което да потвърждава, че зареждащата фаза по някакъв начин помага. По-скоро от това, което съм чел, знам, а и от така контактите ни, че зареждащата фаза е нещо, което използват фирмите създатели на хранителната добавка, за да може по-бързо да ти свърши креатина. Точно това, което ти каза Ян, по 5 грама започваш и как да го пиеш, за да ти се разтваря. В кола зиро опитай и не се страхуй как ще му се промени цвета. Вкуса на колата не се променя. А можеш ли да препоръчаш някой креатин? Креатин монохидрат. Точно. Най-евтиния и най-работещата формула. Абсолютно. Да. Марка няма ти препоръчвам. Взех си креатин на микс и много ми гърчи, братле. Отговори, моля те. С кола? С кола, бе. С кола. По принцип, сега в момента не употребявам креатин от може би 2-3 години, но как съм си го пил винаги, изсипвам си креатина в устата, изпивам го. И аз така. С жабуркам в устата и гълта. Това е. Пред, ако ти горчи един креатин и не можеш да издържиш като... Къде си тръгнал на фитнес? Дяволите, верно тази. Момчета, кажете нещо за възстановяването след тренировка. това човек е въпрос, на който може да се направи видеото около един час, даже подкаст може да си направим по тази тема. Сега, топ приоритети от гледна точка на възстановяването. Спри да гледаш на възстановяването като процес, който се почва след тренировка и има някакъв край. Възстановяването е целодневен процес, който е даже ежеседмичен. Това е цялото ти ежедневие. Какво имам предвид? Едно от най-добрите неща, които можеш да направиш за възстановяването си, задължително топ е да спиш по 8 часа. Това е на първо място. След това да използваш качествени хранителни продукти. Това е второто важно, супер важно нещо за възстановяване. Когато си знаеш какви са протеина, въглехидрата и мазнините, които приемаш, когато си ги съобразил спрямо целите си и си ги набавяш от качествени храни с цели непреработени хранителни източници, то ти си свършил 90% от възстановителните процеси, които са ти необходими. Всичко друго, което е вече дребно, като добавки хранителни, като часове за хранене след тренировка и така нататък, ще ти дадат не повече от 7 до 10% повишаване на качеството. Направи тези неща. 8 часа сън, качествена храна от качествени хранителни източници и правилно разпределение на макронутриентите спрямо целите ти. Ако не знаеш как да го направиш, отивай на нашия сайт strongandshred.bg. Долу ще намериш калориен калкулатор. Той ще ти сметне калориите, а кой това вече не ти е достатъчно, отиваш на сайта, правиш заявка към нас, човек от нашия екип ще се свърже с теб и ние ще направим за теб всичко
това. Да. И преди да продължим нататък с това видео, само да ви кажа, ако искате да виждате още такива видеа и ако искате да отговаряме на адекватни ваши въпроси, моля, пишете коментар отдолу, задайте си вашите въпроси и в следващото такова видео ще отговаряме на въпроси от YouTube, а не от TikTok, за да не ни ревнувате. Аз бих добавил по повод, нали, това, което Борката каза, просто направи най-голямото си хранене след тренировка. Остави повече въглехидрати след тренировка. Научно доказано е, че когато имаме по-голямо количество въглехидрати след тренировка, анаболната среда в нашето тяло нараства и това помага за възстановяването. Тя, това като го казвам, може и малко по-малко да са мазнините в след тренировъчно. Да, да. Това, също това е. Няма значение. Не, просто реално. Го бях забравил като такова. Момчета, какво се пие за гинокомастия? Не сме химици, не знаем какво се пие. Следващия въпрос. Ще ти кажа какво се пие, отиваш на операция. Това е единственият, да. Сушените плодове добър заместител ли са на сладките изделия и полезни ли са? Айде да видим ти какво ще кажеш. Така, дали са по-добри от сладките, вредните храни? Да, на 100%. Но, сега тук слагаме едно дно. Какво имам предвид? Изсушените плодове запазват в себе си основно захарите. Всъщност, сушените плодове са много по-високо калорични от несушените, защото при изсушаването им те губят своята тежест, запазват калориите си и за много по-малко количество получавате много по-високи калории. Реално, ако си на диета с наднормено тегло, не бих ти препоръчал да имаш големи количества сушени плодове в менюто си. Да, за хора като Ян, които имат нужда от висока енергия, защото тренират високо интензивно, сушените плодове биха били страхотен избор и страхотен заместител на всичко сладко в менюто им. Но определено трябва да се внимава с тях, ако целта ти е да отслабваш. Да, просто защото имаме определени калории, които при повечето хора не са чак толкова много и да си даваш калориите за сушени плодове при положение, че няма да те заситят чак толкова много, чак толкова добре, не е добра сделка. За теб. И по принцип сушените плодове са полезни, нали? Да, смисъл, да. Те си, в тях си има витамини, минерали, така но че... Но не в количествата, които ги има в несушените. Е, със сигурност, да. Просто са като едни, да кажем, половин плодове. Но пък всичко вредно от захарта и калориите го има в изобилие. Как според вас е по-добре да приемаме креатина? На хапчета или на прах? Тук отговорът е на прах. По простата причина, че на хапчета, самата дозировка, която получавате от хапчета, примерно купувате си креатин на хапчета, оттам получавате, да кажем, 200 грама креатин. Докато когато си купим креатин на прах, ние получаваме половин килограм и цената е една и съща. Просто по този начин са го направили с цел маркетинг, за да може просто хората да купуват креатин на хапчета, да си купуват по-малко количество, но да си мисля, че имат по-добри резултати. А всъщност няма абсолютно никакво значение. Да. От гледна точка на резултатите, които ще постигнем. Архитинг дайте трикси. Един съвет за skinny fat, кое е по-добре кът бълк. Еми, иначе тук, реално аз съм бил skinny fat. Тук може да се подходи по няколко начина. Аз лично, ако съм начинаещ, бих подходил с това не да бълквам, а просто да съм на някакви поддържащи калории, с което да в същото време да се стремя да ставам по-добър в фитнеса. Това малко по малко ще увеличава моят енергоразход, ще изгражда мускулна маса и същевременно малко по малко ще топя подкожни мазнини по този начин. И след един определен период от време ще имам повече мускулна маса, ще съм успял да редуцирам до някаква степен подкожните мазнини и цялото ми тяло ще изглежда по корено различен начин, без да съм правил бълкове, да кажем, от 3-4-5 месеца, една година, където омазнявам супер много и след това да започна да кътвам отново. Просто това е процес, който се прави главно от бодибилдери или хора, които са изключително напреднали във фитнеса. Тук говоря за хора, които са тренирали с години, вече няма как да подкачват мускулна маса и тогава трябва да влезнат в по-дълбок бълк. Това е моето мнение. Така, моето мнение е сходно като това на Ян. Какво бих направил, ако съм skinny fat? Първо, ще видя гол себе си в огледалото и ще преценя това ниво на омазняване, примирявам ли се с него. Ако се примирявам с него, ще направя това, което каза Ян. Ако обаче много ме дразни колко мазен съм в огледалото, първо, ще направя едно отслабване, в което приоритизирам протеина и запазването на мускулна маса или изграждането й,
но да изчиста мазнините до ниво, в което се чувствам комфортно с тях пред огледалото. След като достигна това ниво, което ако си скини фет не би трябвало да е повече от 7, 8 до 10 кг, можеш вече да преминеш в лек процес за покачване на мускулна маса.